може да е малък, но е най-бързият в историята на марката. Направен от най-много рециклирани материали, от нулата, и това ще е основата, върху която Volvo ще изгради изцяло електрическото си бъдеще. Какъв по-добър вариант от този автомобил зад мен за едно пътуване през митове и легенди за създаването на манастир Света Богородица, по-известен като Седемте престола. Избрахме Volvo EX30, за да покажем, че един малък и компактен електрически модел не е подходящ само за града. С него може да се отиде до всяка една точка в България, спокойно да заредите, да не се притеснявате от времето за зареждане и да се приберете обратно в София. За да покажем, че не трябва да има страх от електромобила за ниския му пробег, избрахме доста разнообразен маршрут, по който да се спрем и на едно прекрасно място в родината ни, носещо много история и душевен мир. Че бъдещето на Volvo е изцяло електрическо, няма две мнения. Някои компании вече леко поизмениха на първоначалните си планове, но не и Джим Ролан, шефът на Volvo, който твърди, че след 2300 година шведите ще продават само електрически автомобили. И той смята, че компанията ще спечели повече, отколкото би загубила. Това е версията Twin Motor Performance. По заводски данни, Volvo казва, че може да измине до 450 км. Аз взимам автомобила на 11 март сутринта и на борд компютъра ми показва 99% заряд на батерията и възможен пробег 285 км. Но, тук отварям една скоба, този пробег зависи от това как е бил шофиран автомобила преди. Така че съм сигурен, че аз като потегля, пробегът ще се измени и ще отиде нагоре. Но както и да е, планирам днес една разходка от около 300 км по най-разнообразен терен и се надявам представянето на автомобила да е такова, както и изглежда. А той изглежда страхотно. Днес ще ви разказвам за единство между човек и природа, за опазване на околната среда, за рециклирани и рециклируеми материали. Все непонятни неща за българина, но много важни за хората в Западна Европа. Ако кажете, че те са богати и могат да си го позволят, няма да я лъжат. Това е абсолютен факт. Но също такъв факт е, че в България сме нихилисти, когато става въпрос за собственото ни здраве. А съвсем наскоро дойдоха германски учени, за да ни кажат, че в София въздуха е по-мръсен, отколкото са допустимите норми. А ние продължаваме да казваме, че въздуха е негоден за дишане, ако не се вижда. Това дори вече не е смешно. Пристигнахме до крайната си точка на днешното пътуване, манастира Седемте престола. Той е един от най-малките в България, но мога да ви кажа, че е един от най-закътаните и най-красивите. Намира се в едно страхотно място, в Стара планина. Маршрутът до тук е страхотен за шофиране. Направих си кефа зад волана на Volvo EX30, а сега ще ви разкажем някои митове и легенди, които върват с историята на Седемте престола. Днес трябваше да разговаряме с игумен Севастиян, но както се казва, спешни дела църковни са го изпратили в София и затова мой домакин е отец Натанаил. Здравейте, отче! Има две легенди, доколкото аз прочетох, и едната гласи, че преди векове 7 боляри са съградили манастира, а другата е, че малко по-близките векове 7 воеводи са го изградили. Кажете ни, коя е истината?
Това, което казахте е така, но има и друга, която казва, че цар Петър Делян е преместил столицата в манастира Седемте престола, където умира. Неговият роден брат Георги приема монашеското име Гаврил и става пръв игумен на манастира. Истинското име на манастира е Света Богородица, нали така? Точно така. Но всички го знаем като Седем престола. Разкажете ни защо е така. Вътре в храма се намират 7 отделни помещения, параклиси с иконостас и вътре се намира престола. Затова и оттам е името Седемте престола. Отче, моля ви да ни заведете и да ни покажете всички тези неща вътре в църквата. Заповядайте. Къде са Седемте престола? Покажете ни ги. Централният престол е точно в средата на храма, който е посветен на Рождество на Света Богородица. От дясно на него се намира престола на свети архидиакон Стефан. От лявата страна на централния престол се намира другият, който е посветен на светите братя Седем Макавей. Следващите престоли на свети Козма и Дамян, на свети Седмочисленици и отпред в притвора на свети Архангел Гаврил и на Свето Благовещение. Това е един от престолите, който е посветен на свети Седмочисленици. Той се намира точно тук. Този манастир бил ли е посещаван от дякона? Има предания и легенда, които казват, че манастирът е бил посетен от Васил Левски, от Ботевите четници, също и през 1892 е бил посетен от Иван Вазов, който пише тук баладата Клепалото бие. Също манастира е бил посетен от писателя Змей Горянин, който е погребан източно от олтара на църквата. В нашият манастир се намира чудотворната икона Света Богородица Осеновска. Смята се, че иконата е донесена от първият игумен на манастира иеромонах Гаврил от Света гора Атон. Митове и легенди. Софрони Врачански, Васил Левски, Иван Вазов. На това място зад мен е събрано много история. И X30 на Volvo тепърва започва да пише първите страници от своята история, но по всичко видяно до момента признаците са много обещаващи. Тази кола е толкова различна от всичко, което Volvo е предлагал до момента, че чак се впечатлявам от дързостта на шведите. Първо, тя е много малка и много модерна, защото целта е да привлече нови клиенти към марката. Второ, тя е най-екологичен автомобил в гамата на Volvo и оставя най-малък въглероден отпечатък върху природата. Трето, толкова е модерна, че изисква време да свикне с управлението й, защото в крайна сметка тази кола няма дори привърно табло. Четвърто, това според мен е най-красивия модел в гамата на Volvo към днешна дата. Пето, предлага се с два типа батерии и тук не говоря за капацитет, а говоря за химичен състав. И шесто, този електромобил е един от най-достъпните на пазара. Най-важното е, че всичко това се предлага като един пакет, за да може Volvo да каже, че това е най-иновативният автомобил в гамата на шведите и един от най-иновативните на пазара. Започвам поред. Със сигурност спомните времената, когато Volvo просто се определяше като една супер здрава кола с кашонообразна форма и много здрави ламарини. Това е останало в историята, но все пак тя продължава да е най-безопасната марка на пазара. Тук впечатление прави дизайна на този автомобил и явно дизайнерите са били оставени да се развихрят. Отпред имаме познатия светлинен подпис на Volvo. Те го наричат чукът на Тор. На мен ми звучи малко фалически, но както и да е. Фаровете са изключително атрактивни. Тези издути колесни арки нашепват за динамичните качества на този автомобил, а те са наистина впечатляващи. И макар че Volvo определя своя автомобил като SUV, кросовър, както виждате, той ми идва почти на раменете и затова аз бих казал, че за мен това е един повдигнат hot hatch. За динамичния му профил спомагат тези 20-цолови джанти,
линията на покрива контрастна, естествено капаците и тези прагове. Отзад светлинният подпис е дори още по-атрактивен, отколкото чукът на Тор. Ето къде е скрито бутончето за отваряне на багажника. Под задната чистачка. 318 литра обем на багажника, това определено не бих казал, че е много. Второ дъно, където са прибрани кабеляците за зареждане. Volvo са оставили една ниша за съхранение на кабели отпред. Амортисьорчета, както трябва и да бъде. Ето го, така наречения фрънк. Трънк е отзад, отпред е фрънк. Много е малко, но кабелите може би се поберат и няколко кена бира за през лятото. Малко резервоарчета за обслужване на автомобила. Че всичко е скрито под този пластмасов капак. Има много оранжеви кабели, това значи много ток под високо напрежение. Вече споменах, че един от интересните факти за този автомобил е, че той се предлага с два типа батерии като химичен състав. Това е един от начините на Volvo да успее да предложи цена, която да стартира от 80 000 лева. Ще ви разкажа и за другите. Но, връщам се на батериите. Ако възнамерявате да използвате автомобил си предимно в града или на къси дистанции около него, то базовата версия е с LFP батерия, капацитет 51 кВт и с нея може да изминете до 344 км. Това е най-малкият пробег. Втория вариант е Single Motor Extended Range, това значи версията с най-големия пробег, но батерията вече е NMC, т.е. химичен състав литий, никел, манган и кобалт. Капацитетът ти е 69 кВт и с нея по VLTP цикъл може да се измина до 476 км. И имаме една трета версия, която карам аз в момента. Това е Performance версията, вече с два мотора, със същата NMC батерия и като капацитет, която предлага ускорение на тази кола до мен от 0 до 100 за 3,6 секунди. Това е най-бързия модел на Volvo в историята въобще. А една скоба ще отворя. Той е толкова бърз, колкото Bentley Continental GT Speed. И пробега му е до 450 км. Друго нещо, което iX30 прави бързо, това е да се зарежда. Twin Motor версията, която карам аз в момента, както уточнихме, може да се зарежда с максималните 153 кВт и на такава станция батерията ще се напълни от 10 до 80% за 25 минути. Другите две версии с Single Motor и Single Motor Extended Range могат да се зареждат с максимум 134 кВт. Започваме с интериора, първо от задните места, за да ви покажем колко място има. Ето го в областта на краката, но с уговорката, че предната седалка е настроена спрямо моите размери, а аз съм висок 1,76. Тоест, ако седне оператора отпред да кара, той е доста по-висок от мен, аз ще съм, ето така трябва да съм. Двама човека ще седат окей, но третия не мисля, че е използвам от това място. Интересното е, че в областта на главата имам доста пространство. И сега, единственото, което има отзад като контрол, това са два USB-C входа и две бутончета за контрол на задните стъкла, ето от тук, от гърба на централната конзола. Има и нещо друго любопитно. То е дребен детал, тази ваничка, отново с така наречените великденски яйца. Тя е нарисувана с мотиви от шведската природа. Отново имаме лоз, еднолистни дървета, небе и така насетне. Това просто е нещо любопитно, а в тази ваничка могат да се съхраняват някакви дребни детайли. Ето ги тук. А сега ще се преместя отпред, където наистина
е най-интересното в този автомобил. Ако iX90 мога да го сравня с скандинавска къща в провинцията, то iX30 е по-скоро един шикозен, малък и модерен апартамент в Гьотеборг. И тук ключовата дума е модерен, защото той е изключително минималистично оформен, както виждате, и в същото време изключително технологично развит, до толкова, че свикването с този автомобил би било по-лесно на един младеж от поколението Gen Z, отколкото на мен. Започвам с странните неща, такива, които не сме свикнали. Пред мен няма приборно табло. Има само камера, която постоянно следи движението на погледа ми и постоянно ми бибитка да гледам напред. Решавате да си настроите огледалата. Няма как да го направите, защото на вратата имате само тези много странни, но и също време много шикозни дръжки на вратите. Решавате да поставите бутилка за вода в джоба. Няма да ви се получи. Тук могат да се побират някакви по-малки предмети, но не и бутилки. Всичко това е направено с две цели. Първата е вратите да са много тънки и да имате пространство в краката. Втората е, за да няма абсолютно никакво окабеляване във вратите. Това е един от начините за пестене на разходи. Дори настройката на страничната огледала се прави от този централен дисплей, но ще стигна и до него. Откъде се свалят прозорците? Ето от тези две копчета. За лявото и за дясното нямаме контрол за задните две, те са тук отзад. Тук са и двата бутона за отключване и заключване на автомобила. Ако искате да съхранявате напитки, то вашето място е ето тук. На две нива се прибира тази подвижна жабка за напитки. Това, което е много хубаво, е това място за съхранение на всякакви вещи. То е кухо, отива чак към задните седалки и освен това се отваря. Вътре може да се поберат още предмети. Има два USB-C входа. Ето я поставката за зареждане на смартфона. Интересното е, че тя е само една, макар че нагледно да има две. Странните неща продължават. Този автомобил няма старт бутон. С отключването му той се съживява, а за потегляне е достатъчно само да натиснете педала на спирачката и да превключите съответно режима за движение напред или назад. Така автомобилът е готов да потегли, както в момента. Как се гаси? Спирате, натискате бутона паркинг и излизате от автомобила. В седалката има датчици, които засичат дали водача е на седалката и това е достатъчно. Когато го заключите, той изгасва напълно. Жабката. Обикновено тази жабка сме свикнали да е тук, но тя не е тук, а е ето тук. Озвучаването. През цялата ширина на челното стъкло, наричат го от Volvo Soundbar на Харман Кардане. Звуковите инженери са го настроили така, че да създава усещането за сараунд от 9 високоговорителя с обща мощност 1040 Вт. И материалите. Около 1/4 от целия алуминий, използван в производството на автомобила, е рециклиран, както и приблизително 17% от стоманата. Материалите, предполагам, биха понесли много сериозна критика от българския клиент, защото българският клиент е свикнал на кожа. Естествени материали, дървесина, алумини и така насетне. В този автомобил няма да ги намерите, защото това, което са направили дизайнери и цялата компания е да вкарат възможно най-много рециклирани и рециклируеми материали. Словосъчетанията минимализъм и скандинавски дизайн вървят ръка за ръка. Интериорът може да се персонализира в 5 теми с осветление и звук, вдъхновени от скандинавските пейзажи. 4 интериорни дизайна без кожа, всеки с различни вдъхновения от природата и модата, изработени от възобновяеми и рециклирани материали. Първо, за да са екологични,
Неколкократно казах, че това е най-зеления в буквалния и преносния смисъл на думата автомобил. Защото Volvo се гордее с факта, че за целия жизнен цикъл на експлоатация на този автомобил до 200 000 км, тази кола ще отдели 30 тона CO2. За България това няма никакво значение, но в Швеция, уверявам ви, има огромно значение. Тези 30 тона са с 25% по-малко, отколкото в събратята електрическите C40 и XC40. В този автомобил дори има деним, използван от стари дънки, има ПВЦ дограма, има пластмасови бутилки от Световния океан, има изхвърлени мрежи от Световния океан. Затова материалите изглеждат така. Всичките тези мерки, които споменах, са направени и с друг замисъл. Замисъл, че да може стартовата цена на този автомобил да започва от 80 000 лева. А това, както знаете, за електромобилите е много добра цена, бих казал. Накрая стигам до този 12,3 инчов дисплей, вертикално разположен. Това е нервната система на автомобила. От нея се контролира абсолютно всичко. Няма нито един физически бутон в тази кола. Дори и аварийните светлини се включват ето от тук. Признавам си, че с това нещо човек трябва да свикне. И то му трябва време. Особено когато шофира, особено когато е слънчево и, както може да предположите, този дисплей е целия в пръстови отпечатъци. Когато е слънчево, тези бутони е много трудно да се видят. Сега се виждат, защото вече падна слънцето и е доста облачно, но на идване към манастира 7-те престола беше слънчево и за да видя някои неща, трябваше да направя така, за да си прикрия слънцето. Ето го как изглежда този дисплей. Разделен е визуално на 3 части. В горната част виждаме избрания режим на трансмисията, километражи, среден разход, температури и така насетне. Централната част е добре познатата ви. Тя е гугълската навигация. Тук просто всичко е повече от перфектно. В долната част имаме избрани радиостанция, ако сме свързали телефон, разбира се, и тук са приложенията, включително Waze, Google Асистент, отваряне на багажника, бутона за отваряне на тази жабка. В долната част са шорткът бутоните за най-често използваните гугълски приложения, звука на аудиото, климатика и този бутон. Това са настройките на автомобила. Ето от тук се настройват огледалата, багажника. Ето това винаги трябва да се изключва, защото постоянно пищи, когато надхвърлите някакво ограничение. Състояние на автомобила, всичко му е окей. Настройки, 5G свързаност, трябва да я споменем, за да може да се използват всичките гугълски приложения. Pilot Assist, асистирано шофиране, актуализациите по въздуха ще позволят след време Volvo да оптимизира някои от най-често използваните шорткъти и сензорни бутони за контрол на автомобила. Потеглям обратно към София. TX30 е чудесен за града. Малък, компактен, много маневрен, с малък радиус на завой. Всичко това му помага да се провира през градската джунгла и особено важно да може да паркира и на оскъдните места, които са останали в София. Най-важното, което аз забелязвам, макар че този автомобил е с 20-ки, той поема така наравностите, че имам усещането, че седа в много по-голям автомобил. Още по-забавно е, когато излезете с него извън града, защото това, както казах, не е кола само за града, напротив. Аз пътувам през Искърското дефиле, където има страхотни завои и огромната мощност
428 конски сили и 543 Нм. Държи усмивката през целия ден на лицето ми, особено когато излизам от завой. Тази мощност може да накара всеки един бъдещ собственик на този автомобил да се похвали, че кара най-бързия автомобил на Volvo, защото ускорението от 0 до 100, мисля, че вече го споменах, трае 3,6 секунди. Това, което ми прави впечатление в завой, е, че този волан с неправилна форма, скосена отгоре и отдолу, изглежда чудесно и улеснява влизането и излизането от автомобила, е доста мек за завоите. От друга страна обаче, той може да се настройва, има 3 нива за настройки, но всичко опира до този дисплей. Аз го направих по време на движение и не е много лесно, защото се загледах, а тази камера пред мен започна да сигнализира да върна обратно погледа си върху пътя. Това също не е случайно, защото опираме до другия най-голям актив на Volvo, а това е безопасността. Volvo EX30 предлага пълния пакет системи за безопасност, пакетиран в по-малки размери. Може да изтъкнем технология за предотвратяване на сблъсъци от най-ново поколение и иновации за безопасност, като преупреждение за отваряне на врата при преминаващ велосипедист и автоматично спиране при ниска скорост на заден ход. Ново поколение Pilot Assist, 360 градусова камера и Park Pilot Assist в стандартното оборудване. Почти 100-вековната история на тази компания има нещо, от което тя винаги се е водила, а именно безопасността, и то не само на пътниците в автомобила и на тези извън него, а затова и този EX30 е екипиран, оборудван с абсолютно всичко, с което шведите разполагат, за да гарантират тази безопасност. Миналата година посетих завода на Volvo в Торсланда, край Гьотеборг, и нещата, които видях там и които ми бяха демонстрирани, са наистина впечатляващи по посока безопасност. Впечатляваща е тази кола по посока динамика, но тя не е най-важната в един електромобил. За мен е важна батерията, колко може да се мине с един заряд, колко време трае зареждането и това дали вие ще бъдете ограничени в движението си от точка А до точка Б извън града. Аз смятам, че в България, противно на ширещите си разбирания, собствениците на електромобили имат всички условия да се движат без проблеми, защото има достатъчно зарядни точки. Те са над 1700. Отделен е въпроса какъв е броя на AC и DC зарядните станции, но няма да влизам в тези подробности. Има станции, има приложение Plug and Share, в което може да видите къде са, свободни ли са и оттам насетне да заповядате на тях. Аз се прибирам към София, защото започва да се стъмва. Време е и да направя финалната сметка за моето 24-часово преживяване с този страхотен автомобил. Връщам го на следващия ден, отново рано сутрин. Volvo EX30 Twin Motor Performance. Взех автомобила зареден на 100% и възможни 285 км пробег. Отидохме до манастира Седемте престола. От прекалено много снимки нямахме време да направим предварително заложени от мен план да се върнем по магистрала Хемус, но пък се върнахме отново през Искърското дефиле за мое щастие, където влязох в лек квалификационен режим и покарах доста сериозно този автомобил, защото той има всички възможности да се кара много спортно. Прибирам автомобила с пробег 224 км и оставаш пробег за още 100 км. И 30% заряд в батерията. Тоест, с този автомобил може да бъдат изминати около 350 км, докато заводския параметър е
450 км по VLTP. Пак казвам, много е важно кой кара автомобила, как се кара, в какви условия се кара, на какви пътища и така насетне. По мой маршрут средният разход беше малко под 18, 17,9, да речем 18 на 100 кВт часа. За финал да кажа и цените. Стартовата цена на този автомобил е 80 000 лева, но това е за най-малката батерия, LFP батерията, докато този Twin Motor Performance модел стартира от 102 000 лева. Ако всичко до тук ви е харесало, подкрепете ни и се абонирайте за нашия канал. Четвърто, забравяй го. Кобалт, никел и какво? Не знам. Откъде се отваря? Естествено. От... Хайде отвори се, де. Жабката, човек. Окей, go f*** yourself. If you're frustrated with something, I'm open to your feedback. To report a problem, you can send feedback. И за финала точно се